театър Апарт в Пловдив. Това, което ще видите, не е класическо театрално представление в този смисъл, в който вероятно повечето от вас са свикнали да гледат на сцената на театрите. Това е един вид наш експеримент и този стил, в който работим, се нарича колективна дирижирана театрална импровизация. Тоест, това, което ще видите, се случва само тук и само сега. То по никакъв начин не може да бъде повторено. То се нарича каляски змийци с далече развени криле. Всяка вечер той идва при мене. Ела! Ела! О, знам! Ти си той! Мамо! Змей люби! Ела! Лягай. През нея разкачи се ми и ни... Душата ми в огънце! Сърцето ми в люти рани! Отечество, мила любя! Неговият завет пася! До себе си! Аз се губя тия глупци, като мразил! Мечти мрачни! Мечти! Брате, Стрешо, плаче над народен гроб печален! Но кажи! Война! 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 Към ним, към Абаго. Добре. Война! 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 Защо? И слънце ясно тръгваше да се прощаваш ти. И след тази битка яростна, синко мой, не се завръщаш ти. Давай. До истерика. Отмиляви света! Всичко изплакам! Ела си! Нямам силица! Аз не искам нищо! Нищичко! Аз си носи само Филия! За гората, моята птичка! За скалите! За краваните! Изплачат ли очите си? Със сърцата плачат майките!
Но щом вечерта от небето се спусне, ще взема тромпета и ще седна на прага. Стига край тия стени съм се лутал, като звън на пробита камбана. Трябва да свиря, трябва да срутя тишината, само викът да остане. Трябва да свиря в глухата вечер, докато не дочуя към мене да иде гласът на 1000 тромпета далечни или на някой архангел невидим. Смъртта! Зная кои са убийците на Георги Стоев. Димитър Цонев източва БНТ с 5 милиона лева. Мара от варачката и Яхна Камила. Филип Димитров не се убива. Така или иначе целият бунт на Георги беше срещу тези, които изхода фатален. Над мен живота има страшна власт. Аз мразя този сезон печален, когато аз не пея с весел глас. Аз мразя в разговор да ме прекъсват и с мен да разговарят с полуглас.